lähti jäkki. Jaa. Sä saamut sen osu perfektu mulle, ne? Капитан Марио, дами и господа, до нови срещи! До нови срещи! Так. Първо, аз ще изляза и след това. Добре. А, откупча го, брат. Да, ти от своя каска, само на ти. Така, сепартирантът е пилот на самолет, в кола не се оправям. Нали? Абсолютно. Безмоторното с фигурки.